Лили иска татуировка, подобна на тази, която баща й е имал. Така тя винаги ще носи част от него. Какво мислиш? Леле, чудесно е. Мога да го направя като нези лъвове пред библиотеките. Да. Идеята е жестока. Знам, че той се гордее с мен, независимо какво правя. Нещо такова? По-ниско. Ето така е добре. Повече от всичко, той беше съпруг и баща. Може да продължа напред, но никога няма да го преодолея. Това не може да се преодолее. Удивително е. Кога е починал? Преди няколко месеца. Скоро? 2. Баща ми беше с мотора си на път за фитнеса, когато една жена отбила пред него. Той се блъснал в колата й и прелетял над предното стъкло. Починал няколко часа по-късно. Това е част от процеса на възстановяване. Сигурно е много болезнено. Не са имали шанс да се сбогуват. Случило се е внезапно. Значи, баща ти е имал такава татуировка? Нещо подобно. Баща ми носеше семейния герб на ръката си. Той се състоеше от 2 лъва, гледащи един към друг. Той беше огромен. Гербът би изисквал 2 пъти повече място на ръката на някой друг. Бил е едър? Беше културист. Стига, бе. Да. 1,90 м, 150 килограма мускули. Леле. Да, баща ми е започнал да вдига тежести на 14 и когато станал на 18, бил мистър Австрия. Значи, те е запалил по бодибилдинга. Само по фитнеса.